18 май. Бизнесът няма вече търпение. Притиснате до стената, очевидно, от думите на господин Дачев, което чухме, и в предишни разговори с други работодателски организации сме коментирали. А, къде са дългосрочните договори за тока, предвидимостта за това, на каква цена ще се купува гъста. А, върви се към а, фалиране на а, голяма част от предприятията. Какво ще им отговорите, след като вече 18 май е посочена е дата за стачни действия. Здравейте. Здравейте! На вас и на вашите зрители. Това, което аз мога да отговоря, е което най-близката информация, която имам от последната среща от експертния съвет вчера, където се обсъждаха мерките за борба с инфлацията и инфлационните процеси. Това, което правим в момента е да се пресметне кои ще бъдат най-добрите решения. Истината е, че всички пари, които остават в бюджета, ще бъдат раздадени за хората, на хората и на бизнеса. Целта е по най-ефективния начин най-засегнатите групи, най-засегнатите бизнеси да бъдат Подпомогнати и в тази посока са мерките. Разбира се, тези мерки те са съобразени с европейското законодателство, най-добрите практики от Европейския съюз и в световен мащаб, най-добрите политики, които могат да въздействат ефективно върху инфлацията и върху ценовите. Много а... хубаво звучи всичко до тук. Ама дайте сега да влезем в конкретика и с точни примери за мерки, защото ако и господин Дачев все още е в а, отвън предстои. Студ... Пред студиото иска да чуе някаква конкретика и отговор на това, което с него дискутирахме, е важно да го чуе. И не само той. Представители на бизнеса, които, които ни гледат хората, които работят в предприятия, има риск да загубят работните си места. Дайте конкретно. Мерки. Конкретно, какво, бих, какво ще направим първо за да. хората. Знаем, хората. Не, дайте за бизнеса. Първо, че Добре. господин Дачев беше тук направим... като представител на бизнеса. Първо за бизнеса. Една от мерките, която а, се разглежда, всички да. тези мерки, те са в процес на разглеждане. Тръгваме с това оточнение. Една от мерките, които вече е внесена в Народно събрание, така. е увеличаване на прага на ДДС от 50 на 100 хиляди. Това засяга десетки хиляди български фирми, улеснява административните процеси, намалява разходите при ощитоводяване, маха необходимостта да се откриват паралелно няколко фирми, за да може да се избегне този праг. С тази мярка България става третата страна в Европа с най-висок праг на ДДС. Той ще бъде увеличен от следващата година на 100 хиляди, а от последващата на 160 и няколко хиляди както се е по директива на Европейския съюз. Следващата мярка е ам, намаляване на ам, лихвата по задълженията, която преди беше основен лихвен процент, плюс 10%, сега я е правим плюс 8%. Това дава една възможност на бизнеса, така да планира разплащане за си в бизнеса, за да управлява процесите вътре, които са на паричния оборот, да забави някой плащане, за, за да може да разполага с тези средства. След това, Другите две мерки са бих казал администра улесняват административната тежест на бизнеса. Това е софтуерната а, фискализация, която позволява на онлайн магазини и а, от този тип бизнеси да издават касови документи без а, налична касов апарат, нали, по... Така. И последното нещо е възможността на ваучерите, които издават фирмите в момента, които са голямо улеснение, вие знаете много фирми ползват ваучери, да бъдат и електронни и вие видяхте в бюджета, ние увеличихме двойно обема. Това да ли бълече? са мерките, които са обсъждани за бизнеса? Така. Вижте. Ма има, не, има... питам ви за две неща конкретно, вие ги чухте. Дългосрочни договори за тока. Какво се случва с цената на газа? Кога бизнеса ще знае на какви пари ще плаща а, синьото гориво? Когато... От тези альтернативни източници. Защото държавата ни казва категорично не няма да плащаме в рубли на Русия. Имаме за един месец. Тоест до края на май може би имаме резерв Добре, това, което правим за газа и за ел енергията от определени източници е, че се маха предложение да се махне акциза а, на ел енергията, както и на а, доставките на газ. Това е което е свързано с енергоисточниците. Вие знаете, че България е страната, която а, като част от брутния си вътрешен продукт е дава най-големи компенсации за промяната в цените на а, енергоизточниците. Също така, знаете, че. Ама, а, ви, всички ме които си Извинявайте, тази посока, обаче. Са... Да, само искам да добавя нещо, за да съм абсолютно коректна и спрямо а, предишния ни гост. Като представител на бизнеса, а, господин Дачев даде пример с 3 милиона и 400 хиляди за ток на предприятие и 1 милион компенсация от държавата. Какво мислите вие? Достатъчна ли е тази компенсация? Вие мисли ли, че държавата ця, трябва изцяло да компенсира? Това нали са парите на гражданите, това са парите на хората. Ние, ние сме направили... А може ли държавата вместо да компенсира, да осигури именно един друг механизъм за тези дългосрочни договори на тока? Тоест, да... господин Дачев знае, че купува ток на 200 лева. Примерно. 200 лева. И това ще е в следващата една година. И той сам каза, ако мога, мога. Ако не мога, ще спра да работя, Вижте... но поне знам, че... До края на годината аз плащам, аз купувам ток на 200 лева. Разбирам, че предвидимостта е много важна и се работи в тази посока и вие виждате, че на ниво Европейски съюз, постоян Европейски съюз става все по-консистентен в позицията си, което показва, което оказва влияние върху, върху Русия, конкретно за газа. В момента виждате как те почнаха да правят леки стъпки в посока да пращат писма, които казват, че работ... плащането в Робли всъщност не е нарушение на договора и така нататък. Работи се в тази посока. Съгласете се, че да се консолидира цели Европейски съюз в тези важни теми, в тези турбулентни времена, когато ситуацията се променя всеки ден, изисква време, но активно се работи в тази посока. Ние сме заявили няколко пъти, че за нас всъщност въпросът е да бъде решен дългосрочно, чрез дългосрочни договори, чрез предвидимост. Защо е трудно с тези дългосрочни договори? Обяснете ми, защото аз наистина не го разбирам. Къде е трудността в това да се направят едни дългосрочни договори за тока? Къде са спънките? Защо не се случи това нещо? Защо не се удовлетвори това искане на бизнеса? Моето, Моето лично логично Моето лично мнение е, че има прекалено много замесени страни в, в, тези преговори. И вие виждате, че за всяко нещо, когато има намесени няколко човека, винаги има различни гледни точки и отнема време да се стигне до консенсус и да се стигне до един момент, как... в който всички се стиснат ръцете. Според мен това изисква време. Какво значи страни... страни и човека, хора? За нещо нередно ли говорим? Не, в никакъв случай. Искам да кажа, че когато се взима такова голямо и сериозно решение, участват най-различни експерти и най-различни гледни точки. И това обикновено води до забавяне на крайния резултат, както виждаме в много сфери на обществения да. живот. Това обсъждали се в момента за дългосрочните договори за тока на някакво експертно ниво в кабинета, ако щете. Аз съм от бюджетна комисия, от комисията... В, парламента? в економика. И, Добре, в парламента обсъждали ли това? На този етап не върши? съм. Аз, това не е стигнало до мен лично, но пак казвам, моята сфера на интереси е Добре. економика и бюджет и в енергийната сфера. Предполагам, че се обсъжда, защото това беше заявено много рано. Още при първите сигнали, че ще има флуктуации в цените на енергоисточниците, една едно от заявките на правителството беше, че се работи в посока фиксиране на цени и предвидимост на цени. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Разбира се, ще видим какво ще се случи на 18 май. Заканиха се твърдо бизнеса. Днес създават и организация за това как ще се действа. Днес се протеста на превозвачите и там кабинета, управляващите, вие сте в ключов момент. Задават се протести. Днес се блокира цялата страна в различни градове. Благодаря ви за това, гостува наискрен на искрен Мител. Продължаваме. Пак, пак ви казах, че всички пари, които останат в бюджета, ще бъдат раздадени на хората и на бизнеса по най-добрия начин. И това е нашата цел. И за това се правят тези изчисления, тези срещи. И вие ще видите, те първа тази седмица ще се разгръщат мерките, които сме взели. И вярвам, че... А, те ще стигнат до най-нуждаещите си. Дано да, да, нода, да нода намерите пресечна точка и с бизнеса, и с хората да бъдат подпомогнати, защото инфлацията не чака експертните разговори. Тя се ускорява. Има прогноз да вече да достигне 20% в края на годината. Благодаря ви.